Добре, ще продължаваме. Така. Исках да ви обърна внимание на INET Protocols, нещо, което съм забравил да се включа в презентацията ми в планчето. По принцип, by default, PostFix слуша само на IPv4. Ако искате да слуша и на IPv6, може да му кажете INET Protocols All или INET Protocols IPv4 и IPv6. Ако искате обаче да е само IPv6, трябва да му кажете IPv6 е тук и така. INET Protocols. Това го пише в конфигурационния файл, аз там се сетих. И имате допълнително отделно място за IPv6 документация. Тук е описано, ако ви се наложи да правите подобно нещо. Така. От тук нататък вече искам да разгледаме basic setup-а на самия PostFix. Имате, както казах, два файла, които са важни. Първия ви е main.cf. Втория ви се казва master.cf. Каква е разликата между двата? В main.cf дефинирате неща като пътища до определени байнерита, до директории, които ви трябват. Основно кое къде се намира. След това, другото нещо, което дефинирате е как е конфигурирано SMTP gateway. Като например alias mapi, alias databases, тия неща с мъгничко ще ви обясня. И имате настройки на реципиента, как трябва да бъде авторизиран, сендера, как трябва да бъде авторизиран и така нататък. Настройки на SMTP gateway. От друга страна, в мастър на CF-а имате описание на сервисес, които се пускат. Така, сервисите са няколко типа, които може да пускате. Това са ви отделни процесчета, които вие може да пускате. Важното нещо е, че има различни настройки на всеки един сервис. Първо имате име на сервиса, после имате тип на сервиса, ще ви обясня типовете сервиси. Тоя сервис дали е правят за PostFix, т.е. дали само други сервиси, дефинирани тук в Master.cf, имат право да си говорят с този сервис изобщо. Дали рънва unprivileged, т.е. дали рънва под root или рънва с нормалния потребител PostFix. Дали сервиса се чарутва. След това дали трябва да се wake-up-ва. Под wake-up се разбира, че трябва Master процеса да му прати през известно време сигнал. Колко максимум такива процеса може да пускаме и командата, която трябва да се екзекютне с нейните си аргументи. Така, нека да разгледаме този master CF файл. Както виждате, тук имаме някакви неща, дето са много коментирани и имаме SMTP сервис. Сервиса, когато имате няколко типа сервиси, INET е такъв, който ще слуша на TCP socket някакъв. Unix е такъв, който ще слуша на някакъв Unix socket. Имате pipe, pass и имате още нещо. Значи е го pipe-а. За pass-а не виждам документация. Най-лесно, като не помниш, е да удариш един man 5 master. Защо 5? Защото ако дадете само master, ще ви даде това от 8, което е процесът, байнерито, докато ние искаме конфигурацията му да разберем. И тук service type имаме и INET, Unix, FIFO, PASS. Така, да, FIFO-то бях пропуснал. FIFO-то ви е някакъв named pipe, а паса ви е тук, както виждате, сервис, на който може да му предавате файл дескриптор. Това тук е ясно ли какво е, защото днеска един колега точно за пръв път разбра, че мога да прави подобно нещо. Говорил ли съм ви как се предават файлови дескриптори от един процес на друг процес в Linux? Не, добре, значи ви поговоря сега. Така. Нека взимаме един процес, Apache, който слуша на порт 80. Така. Сега, нека той да има някакъв child процес, няколко child процеса. Така, първият слуша на порт 80,
Този тук е child процес, който не слуша на порт 80. Единственото, което обаче може да прави е, той като получи някакъв файл дескриптор FD12, това, което може да се случи е, че тези трите процеса могат да бъдат свързани през един сокет, примерно Apache.sock. Това е Unix Domain Socket файл. И трите процеса са отворили това нещо. Те могат дори да не са, тия могат дори да не са чардове. Тия могат да бъдат примерно Apache 1, Apache 2, други процеси. Но и трите процеса да шерват, че са отворили този Unix Domain Socket. Тъй като това нещо, този Unix Domain Socket се намира в кърнела на текущия ви Linux, на текущата ви машина. Този кърнел знае кой е user ID-то на този процес, user ID-то на този процес, user ID-то на този процес. Група ID-то им, всичките им файл дескриптори, всички тия неща ги знае. И имате дефиницията, POSIX дефиницията за Unix socket, включва едно нещо, което се нарича една функционалност, която се казва SCM Writes. SCM Writes. Тази опция, специална опция на върху Unix сокета, вие може да предавате файл дескриптор от един процес на друг процес в същия сокет. И съответно аз мога да препратя 12 файл дескриптор, от да кажем този пида му е 112, на този пида му е 118, на този пида му е 205. Това, което аз мога да направя е примерно от PID 112, да изпратя файл дескриптора на PID 118, като тук, примерно, файл дескриптора вече ще му бъде, да кажем, 10, защото имам по-малко файлове отворени в този процес, и тук е така. Готиното в тази ситуация е, че това е secure, поради простата причина, че кърнела знае от двете страни какво се случва. Двете страни са съгласили, от другата страна Apache 1, за да може да получи този файл дескриптор, трябва да слуша за SCM Writes, т.е. за такъв тип опции предадени, такива флагове предадени на сокета, и ако не слуша, той просто няма да приеме файл дескриптора, разбирате ли? Няма да се създаде този файл дескриптор в адресното пространство на PID 118. В момента, в който се случи това прехвърляне на файл дескриптора, PID 112 и PID 118 шерват този файл дескриптор. Докато 112 PID не затвори този файл дескриптор, реално двата процеса могат едновременно да пишат и да четат от този файл дескриптор. Това е ясно ли? И по този начин вие можете да предавате файл дескриптори, т.е. connection-и във вашия случай, може да ги предавате директно между един и друг процес. Което в тук е така, когато имате пас, означава, че този процес, който вие ще стартирате, е тази команда, и тук е така, тя се очаква, тя да може да хендълва от другата страна файл дескриптори, да ги приема. И да очаква конекциите да не идват като network connection, а през Unix сокета да ти се появи нов файл дескриптор и ти вече да си го добавиш към файл дескрипторите, в които ще лисънваш или ще четеш информация. Така, в зависимост от типа на сервиса, името се дефинира по различен начин. Името трябва да бъде, когато е INET, трябва да бъде host двоеточие port. Тук защо нямаме host двоеточие port? Ами защото SMTP може много лесно да го рекавърнем, а не да го видим, като крепнем за SMTP от ETC Services. И SMTP автоматично ни казва, че това е port 25. И тук в нашия случай хоста му е звезда, защото не сме му казали на кой хост. Това ще слуша на всичките ни IP-та. Съответно, ето е този демон и тук ще слуша на всичките ни IP-та на порт 25. Така. Тук имаме само порт, директно 628 за QMQPD-то. За Unix-ите имате възможност да сложите пълен път до файл вместо име. Тия тук всичките са built-in,
Затова повечето няма нужда изобщо да бъдат предефинирани. Забележете тук SMTP и NET и малко по-надолу ще видите SMTP и UNIX. Това са два различни сервиса. Защото едното е SMTP на Type INET, той ще слуша на мрежа, а другото е SMTP, което ще слуша на UNIX сокет. Избележете, че едното ще пусне SMTP процеса, а другото ще пусне SMTPD процеса. Ясно? Сега, последното нещо, което трябва да ви стане ясно е, че докато не започнете нов сервис, реално всички неща, които описвате, са към стария сервис, към предния сервис, предния ред, който сте дефинирали. В случая, примерно, ако разкоментирам Submission е тук и така, то би следвало да му разкоментирам и останалите опции, които са тук. Като -O, казваме, че syslog, когато логваме към syslog-а, ще използваме това име, че SMTPD-то ще има TLS Security Level Encrypt, TLS Out Only и така нататък. Въобще тези опции тук. Можете да подавате и различни други параметри, като например, ето е тук с MailDrop-а. Ако дефинираме MailDrop сервиса, както виждате, то стартира командата pipe с тези параметри. Тоест не е нужно всеки път да давате -O нещо си. Ясно? Окей. Сега, няма да разглеждаме всичките сервиси, реално повечето тия сервиси се стартират on demand, когато има нужда. Единственото важно нещо, MaxProc, да го имате предвид, че за някой имате сетнат максимум колко такива процеса могат да бъдат стартирани, да не се чуете, що се стартират повече с дефалтната ви конфигурация. Ако искате повече, трябва е тук и така да дигнете бройката. Така. Добре, ами до тук това беше Master CF-а. Сега Main CF-а, ще се върнем на него да разгледаме още няколко неща. Така. Вече влизаме в по-дълбоките води на постфикса. Имате няколко неща, които искам да разгледаме. Едното е Relay Host. Представете си, че този постфикс няма интернет. Има само локална мрежа, да кажем, IP-то му е 10.12.15.1. Или не, нека да не е 1, да е 100. Неговия гейтуе да е 10.12.15.1. Реално той може да достъпи останалите машини в тая мрежа, но няма интернет. Знаем обаче, че на 10.12.15.1 има друго SMTP. И това, което може да направите, е да му кажете на текущия постфикс: използвай, ей, това SMTP е там от среща, изпращай всичката поща през него. Релейвай, използвай го за релейване на тия данни навън. Това нещо може да го направите, като може да настроите постфикса, като дойдете тук и на Relay Host, просто му сложите IP-то или хост нейма на машината, която е от другата страна. Сега тук трябва да имате предвид, че тази машина от другата страна трябва също да е конфигурирана да приема, да релейва за вас всичката ви поща от вашето IP. Така, Relay Recipient Maps. Така, преди да продължим с маповете, може би е по-добре да ви разкажа за маповете. За да можете, в много от случаите, когато говорим за имейл, вие трябва да описвате имейл адреси. pesho@example.com, ivanka@example.com. Което означава, че в конфигурационния файл не е много удачно да записвате, като имате 1000 имейл адреса, да ги пишете всичките конфигурационния файл. Затова в конфигурационните файлове на Postfix имате мапове, които са пътища до файлове, които могат да бъдат от различен тип. Онези типове, за които си говорихме. PostgreSQL, Hash, BDRVO, CDB, BerkeleyDB и така нататък. Така, сега, когато имате хеш, очевидно това е хеш структура, имате key и value. Това са двете неща, които имате. В зависимост от типа map, стойностите са различни. Нека да разгледаме няколко мапа, които имаме дефолтно в Postfix. Така. Aliases. Ето ви го нещо, което трябва да е хешмап.
имате key от лявата страна, двоеточие, от дясната страна, някакво value. Това нещо обаче трябва да стане хеш. Така е дефиниран този хеш. Сега, този хеш, за да може да стане хеш, трябва от текстовия файл е тук, да го направите на database файл, в който, който трябва да бъде в формата на Postfix. За да може да направите това нещо, използвате postmap командата. Така. Да, верно. Извинявам се. Така, формата е тук. Добре, B3. Формата, който може да използвате, тук са BDRVO, DBM файл и хеш. Така, by default, мисля, че беше хеш. Съответно, постмапа, това, което трябва да му подадете, е тип, който, както виждате, е в някакви... не е задължително да го давате, by default ще бъде хеш. И му казвате файл и то ще ви създаде съответното нещо. Нека да копираме aliases в... тук е така. Така. Ето ви го в DB файла. Вадим само стринговете от DB файла и виждаме, че имаме value key. Value key, просто така му е структурата. DB. Yes. Иначе това си е binary файл. Binary hashing. Ето е тук е така. Виждаме нещо куси. Това са стринговете, които ние виждаме. Така, postmap командата транслейтва нашия aliases файл до нещо, което реално имаме като дейтабейс, който ще бъде прочетен от Postfix. Сега, Postfix, т.е. не само Postfix, всичките mail сървъри дефинират няколко неща. Първо, домени, за които те ще отговарят. Второто нещо е алиаси. Какво са алиасите? Представете си, аз имам имейл адрес, който е mmarinov@lanage.chx. Обаче много ми е дълго това нещо, но аз така съм си направил имейла първоначално, обаче ми е много дълго това. И съм решил ми, добре, ще си направя втори имейл, който се казва mm@lanage.chx. Сега, трябва ли да правя втора пощенска кутия, да се настроим в мейл клиента на втори акаунт, за да мога да ползвам това нещо? Не. Идеята на алиаса е да направите подобно име, да направите име, което просто насочва към първоисточника, който в случая е mmarinov. И всеки път, когато получим имейл mm@lanage.chx, мейл сървъра, в нашия случай постфикса, ако си спомняте преди малко от overview-то, ще направя един trivial rewrite, ще го види това нещо, ще види, че има алиас, който казва mm е реално mmarinov и е тук е така, това, което ще имам като алиас, ще бъде mm двоеточие и тук ще пише mmarinov. И за моя домен, който е на тая машина, това ще работи. Това е когато са само нормални юзернеймс. Вие можете да използвате и директно цели имейли. Представете си, че вашия mail сервер отговаря за example.com. Вие ще направите един алиас, примерно admin@example.com, да отива към mm@lanage.chx. И по този начин на вашия сервер, като пристигне поща за admin@example.com, тя ще бъде деливърната не на този сервер, а на сервера, където се хоства lanage.chx. Защото тя ще бъде засилена на там. Вие ще получите на първия сервер, но ще отиде на втория сервер. Това е алиас. Освен алиасите, и в SendMail, и в Exim, и във всичките SMTP-та имате и Virtual Maps. Идеята е, че вие може вашия сервер да не отговаря за този имейл акаунт изобщо,
Обаче вие да искате да получавате почтата за него, т.е. да нямате физически юзър, който, под физически разбирате юзър, който има UID и GitMap в password и груп файла на вашата машина. Разбирате ли? Това е физически юзър. Виртуалните юзъри са тези, които почтата им се деливърва с някакъв UID Git, но този UID Git не е задължително да съществува изобщо на тази машина. Или може да бъде за всичките имейли един и същ. Разбирате ли? Това е разликата между виртуален и физически юзър на машината. Virtual map-овете са ви много интересни неща. Например, може да му кажете, че един домейн ви е друг домейн, целият домейн, т.е. всичките ви акаунти, или може да му кажете, само този имейл е на другия домейн, примерно, или на друга машина. Съответно имате alias мапове, virtual alias мапове, имате domain maps, т.е. списък с домейни, имате IP maps, списък с IP адреси и мрежи, и имате още, за каквото съседите, което може да изброявате като списъци, го имате като възможност тук. Това е едното. След това имате, примерно, header checks. Аз нарочно не исках да почвам с header check-овете, защото те са може би най-гадното нещо, което може да правите с Postfix, т.е. то е най-готиното, но е най-трудно да го осмислиш първоначално. Имате файл. И тук този файл, реално той няма да има нищо от най-долу, да, защото е само описание. Имате файл, който може да има регулярни изрази, примерно. И ето тук е описано нещо. Имате ето и този регулярен израз е тук. Който не е тривиален регулярен израз, както виждаме. И ако той мачне, той си свърши работата, ние трябва да реджекнем имейла, като създадем имейл, който attachment edicurf си не може да завършва с edicurf си. И това го хващаме от този тук content disposition или content type header. Едно от интересните неща е, че можете да реджектате. Обаче, реално, ако ползваме пъкрето, и с малко ще отворим документацията да увидим, ние можем освен да реджекнем, ето е тук е така, да, всичките опции искам да разгледаме, едно по едно. Така, ако ни мачне Regular Expression, примерно, или ако мачне email аккаунта, защото ние можем да използваме Regular Expression, ако мапа ни е пъкре мап. Може да ползваме точен текст, ако е хеш или бедърво. Ако мачне, може да му кажем след това, следващата му функция е BCC. Тоест, кил му е текста, който вие сте дали като имейл адрес, примерно, или регулярния израз, който е мачнал. След това екшена, който може да вземем е тук, примерно, BCC и да го изпрати на някой друг. Тоест, аз ако искам да получавам вашата поща, просто трябва в моя мейл сървър да отида и да му кажа, ами всеки път, когато вие получавате поща, ми я препрати на мен. С това нещо. Мога да му кажа, искам да дискатнем този имейл, изобщо не искам той да си стига до получателя. Можем да... това... това не знам за какво може да го ползваме. Може да го филтрираме, като може да му кажем кой контент, кой транспорт да използва от тук нататък и реално да му променим дестинацията, примерно от INET, да стане local. Можем да го задържим за някакво време, т.е. по никаква причина да не искаме да го пращаме, но да не искаме и да го изтриваме и в някакъв момент от времето ръчно някой да го континюне, т.е. да го продължи този имейл да се изпраща. Искаме тая линия изобщо да игнорираме, нищо не се случва с нея. Можем да добавим лок информация от съответната линия, да извадим някакъв текст. Така, интересното е, че може да препендваме и апендваме, т.е. можем над съответния ред да добавяме в самия мейл, да добавяме информация, примерно нов хедър, след съответния ред. Можем да редиректнем мейла да отиде на друго място, т.е. представете си, че човека, който
ви отговаря за сейлс в момента е отпуска и вие всичката му почта искате да получи някой друг. Вариант едно е да му кажете BCC, Action, BCC, да му създадете и тоя другия да получава почтата. Вариант две е директно да редиректните и то първия изобщо пък да не получи тая почта. Директно да отиде. Може да реплейсите текст вътре в почта, може да го реджектвате с някакъв меседж. Като сложите някакъв, ако не сложите текст, мейлът ще бъде реджектнат и само SMTP сървъра от другата страна ще получи rejection notice. Ако сложите някакъв текст, този текст се слага в rejection notice и се създава имейл за reject. Така може да стрипнем нещо, може да пускаме ладнинги в лога, когато нещо се види в съответните имейли. Цялата идея на хедър чековете е, че в зависимост от някои от хедърите, вие може да направите различни неща. Хедър чековете ви, в зависимост наистина от типа, дали сте направили пъкре или хеш хедър чековете, хедър маповете, можете да правите различни неща, защото с регулярните изрази може да взимате някакви стойности, така както видяхме тук надолу. Може да взимате някакви стойности и да ги използвате като променливи в текста, който ще направите, докато с хеш мапа можете единствено да текнете action и да сложите някакъв текст директно, но не можете да сложите, да екстрактнете нещо от текущия ред или от текущия мейл. Това е ясно, не? Значи, мейл сервера ви отговаря за домейн, example.com. На този example.com може да имате алиаси, т.е. не съществуващи имейли, просто нови имена за вече съществуващи имейли. И може да имате virtual алиаси, това са адреси, които реално нямат отделен физически юзер на тая машина. Освен за хедерите, имате body чекове, имате hello чекове, на командата hello да се направят съответни чекове, на командата mail from да се направят някакви чекове, на ръцъпата to други чекове, на data трети чекове. За всяка една команда, която имате в SMTP-то, можете да си дефинирате header чекове. Може да си дефинирате map файл за чекове. И за да стане по-ясно, PostConf е едно тулче такова, което е много яко. Като го изпълните така, wc-l, това са всичките променливи, които може да шибнете на един постфикс, 885 в момента. За всяка една от тях може да си прочетете много информация вътре в документацията на постфикса. Няма да ги засягам всичките. Но идеята тук е да можете да разберете основно как работи постфикса и какви функционалности имате. Така. Тук бяхме на релея. Релей маповете. Не. Така. Ето тук алиас мапите. И за всички мапове трябва да имате предвид, че имате възможност да сложите едно файлче, а можете да сложите мултипъл файлчета. Така, тук както виждате имаме Network Information Service с mail алиаси, NetInfo протокола и оттам може да взимате алиасите. Различните алиаси, т.е. различните мапове, по някой път поддържат и малко повече неща от това, което очаквате. Насяка където видите Maps, се поддържат всичките дейтабейси, мемкешове, Postgres, SQLite, хеш и така нататък. Но в случая на Alias Maps, той разбира от NIST протокол, от NetInf протокола и от още няколко протокола, които не се сещам кои са в момента. И съответно можете да ги добавяте тук с запетайки. Така. Следващото нещо, което ви трябва да настроите. Обаче, защо не го виждам тук. Да, защото в стандартния нямаше Sender Verification. Но от интересните неща, които много хора правят е SMTPD банера, т.е. когато се телнетните към съответния mail сервис, да не показва версията си, а да показва просто името си, примерно. Защо това е важно? Защото vulnerability сканерите в интернет просто се конектват към вашия сервер и ще видят точната версия на вашия сервис и вие ако не сте апгрейднали след като е излязло някакво vulnerability,
Те ще знаят, че вашия сервис е vulnerable и директно ще ви напишат IP-то като vulnerable и някой, примерно ще се разходи из интернет, ще ги събере такива и ще ви експлойтне сервера, докато вие, примерно, сте на почивка, защото няма да и на почивката апгрейдвате сервиса, нали така. Затова по-често се сменя, поне се маха версията на сервиса, за да се наложи на vulnerability сканера изрично да се конектне и да се опита да верифицира коя версия ви е сервиса. Което не, по някой път е хубаво, по някой път е лошо. Лошо, защото всеки един vulnerability scanner сега изведнъж ще почне да прави много конекции към вас, за да верифицира на коя версия сте, като изпълнява различни команди. Аз лично препоръчвам тук просто да си сложите hostname и SMTP и mailname без името на сервиса ви, без версията на сервиса, т.е. да не се знае това е sendmail ли, qmail ли, whatever. Или пък, ако искате, може да си сложите qmail, тъй като знаете, че qmail има хубавото реноме на изключително secure сервис. Така, можете да си го късте и бомба мейл сервиса, няма абсолютно никакъв проблем. Така, сега, sender address restriction-ите, само да се сечна на една машина. Добре, за мъничко ще спрямам.